съдебен спор. Как сте? Добре, някой са и със слънчеви очила. Моника! Помощ, защото този ден щях да умра и не дойдоха на Мало Бучино. Казаха ми да отида на личен лекар. Аз ако можех да отида на личен лекар, нямаше да търся бърза помощ. Гледам, не си умряла. След мъничко ще ми разкажеш повече. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, това е пристъп и Ивайло Спасимиров. Приятно ми е. Само не звънете на бърза помощ, ако обичате. Не и в този момент. Защото предстои да разгледаме иск на мъж, който иска да разобличи бившата си приятелка. Тя участва като ищец в епизод 377 на съдебен спор, който условно бяхме нарекли «Синът ми е в социален дом». Обвиненията са за системни кражби и организиран побой. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на съдебен спор. Ищецът Ангел Михалев бе завел иск срещу бившата си съпруга. Какво обяснение ви даде детето? Ми детето казва, че баба ми е гориха и мама ми е гориха с цигара ръчичката. Ответницата Десислава Колева се представляваше от служебен защитник, който успори иска. Защо се разделихте? Приятел. На ми е приятел. Не е приятел. Тоест... Той ми е братовчет. Ма чакай, ти имаш тук този братовчет е тук в залата, да не е той? Не, не е той. А, добре. Ищецът спечели моралния вод, а делото бе прекратено. Съда определи, оставя без разглеждане молбата и прекратява производство по делото. Отделно от това обаче, агенцията за закрила на детето, съдът намира, че не следва да бъде един бюрократичен орган и страничен наблюдател, когато има тежък родителски конфликт, а следва да се намеси с оглед на законните си правомощия. Изпраща събраните доказателства по компетентност на агенцията за закрила на детето и ще следи в съда развитието на случая. Това е съдебният акт. Закривам заседанието. Свободни сте. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищеца по него Христо Радев. Ищец Христо Радев завел иск срещу бившата си приятелка. Не се явява и не се представлява. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Петя Костова. Ответник Мирослава Трифонова. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иск. Добре, дошла адвокат Костова. Малко така съм стресирана, не очаквах такъв развой, но ищеца... Христо Радев не се явява. Няма го. Това, което разбрахме е, че ответницата, която вие представлявате, може би го е заплашвала с прокурор, защото го обвинява, че е пращал на сина ти клипчета с порнографско съдържание. А синът ти е настанен в социални грижи. Изобщо тя беше тук като ищец при нас. Ние я познаваме. Тя разказа историята си тогава. Изобщо странно, но така или иначе, аз мисля, че ще се опитаме с негови близки, защото е много важно. Това, което аз си мисля, че понякога хората, които идват тук, използват съдебен спор някакси, за да си разчистват сметките. Не знам дали вие оставате със същото впечатление. Някакси, нали, да мъстят, да говорят срещу другия, да обиждат, да разрешават проблема, естествено, дори без институции, но на някакво друго институционално ниво, каквото ние работим, нали, обществото. Кажи, моля ви се с микрофона само, Петя, ми кажи. Да, и си мисля, че като застанат на банката на ищеца, вече те са прави тяхното... Не, аз все пак, може би това, което трябва да си отчетем, че в крайна сметка това е една отговорност, нали? Да заведеш дело, да поискаш да говориш за това, че си прав и че някой друг е крив. Така или иначе, това, което ще направим е да се свържем... Това е спора, за да стигнем до истината. Разбира се, но самия факт, че не се явява, ние трябва да разберем каква е истината, защо не се явява, той ли е виновен или някой друг. Затова ние ще потърсим негови близки, с които успеем да се свържем до края на предаването, за да разберем
повече, както за случая, така и за него и за бившата му приятелка. Така че, да, слушам. Аз имам данни, че той обвинява съвсем други неща, но трябва да ги докаже. Ние ще видим после в процеса по същество. Ами така или иначе... Да правя към нея съвсем други обвинения. Ние имаме и да, едно видео, което нашият главен редактор е направил и ще изгледаме, така че и то ще ни внесе някаква яснота. Те първа ще се опитаме да разплетем случая, макар и с липсващ ищец. Уважаеми зрители, очакваме също така и вашите въпроси и коментари на официалната страница Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищецът Христо Радев или за бившата му приятелка Мирослава Трифонова, която е ответник. Но не забравяйте, че може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. След кратко прекъсване ще видим двете спорещи страни. Госпожо Трифонова посочи якето и твърди, че е на майка му. Да. Не е на майка му. На кого е това яке? Моето си е. Откъде го имате? Срам, Мирослава. Как откъде го имам? Някой ви го подари, купи ви го. Той го е срам. Той трябва да какъв го е произхода на това яке? Откъде се взе? Нали е ваше яке? Как е станало ваше? Да бъда по-точен и ясен. Мое си е. Как е станало ваше? Мое си е. Това вече го разбрах. Моето яке е мое. Здравейте отново! Продължава излъчването на 385-и епизод на Съдебен спор. Ищецът Христо Радев е завел иск срещу бившата си приятелка, която упреква в системни кражби. Ответницата Мирослава Трифонова се представлява от служебно назначения адвокат Петя Костова, която спорва иска. Христо твърди, че за последно бил обран от Мирослава на 7 април тази година. Сред откраднатите вещи било и яке на майка му, което той видя на закачалката в жилището на Мирослава. Тя от своя страна не даде обяснение как се е здобила с якето. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте, госпожа. Дъщеря ми вкъщи ли е? Да. Бихте ли извикали? Мирослава, те ме търсят. Чакай. Те ме търсят. Здравейте, госпожо Трифонова. Виждам изненадената ви, дори бих казал, очудена физиономия. Излично да ви се представям, познаваме се и участвахте в съдебен спор на Цветница като ищец. Но палачинката се обърна и сега претенциите са към вас. Ако направите една крачка, ще видите кой ги отправя. Дали разпознахте бившият си приятел Христо Радев? Били сте заедно от 2010 година до 7 април тази година. По неговите думи, когато сте си тръгнали от жилището му в София в ЖК Люлин, сте откраднали дрехите на майка му, часовник, 2 сребърни гривни и 160 лева. Как на те е срам? Не е срам, Мирослава. Как на те е срам? А тебе? Чакай сега па аз да се обърнам към него като майка на Мирослава. Да, слушам. Как на те? Така, защо дойде да изкубеш електромера? Вашият електромер. Ще стигнем и до електромера, и до кружката, и до фасунката. Преди това обаче ми кажете, наистина, крали ли сте тези неща? Жоро, с него няма какво да се коментира с него. С мен коментирайте, госпожо Трифонова. Обвиненията са сериозни. Крадула ли сте? Не, не съм краднала. Просто... Включително и негови документи. Трудови договори, трудова книжка. Трудовите ми книжки, трудови ми договор. Живее с някакъв цигани. По мен това не ме интересува. Това си не е на работа, с който иска. Не ме интересува нищо. Ти познава. Всякаква критика си. Не ме интересува. Остави ме на мира. Госпожо Трифонова, когато си тръгнахте на 7 април, какво взехте с вас от неговото жилище? Нищо. Аз не съм седяла там. Откъде сте сигурен, че тя ги е откраднала? Ето го. Боже, кажете. Ето го. Това яке на майка ми. Това яке наистина ли на майка му? Били ме в София, а седяли... Може ли да не разводняваме разговора? Госпожо Трифонова посочи якето и твърди, че е на майка му. Да. Не е на майка му. На кого е това яке? Моето си е. Откъде го имате? Срам, Мирослава. Как откъде го имам? Някой ви го подари, купи ви го. Той го е срам. Той трябва да го... Какъв е произхода на това яке? Откъде се взе? Нали е ваше яке?
Как е станало ваше, да бъда по-точен и ясен? Мое си. Как е станало ваше? Мое си. Това вече го разбрах. Човек е мое. Как стана ваше, госпожо Трифонова? Оставам с впечатление, че не ви харесват въпросите ми. Стани, аз с човек, който тормози психически хората, няма да живее. Който бие детето ми 5 години. Телефоните, госпожа. Ако ти един твърди, че 10 телефона сте му откраднали през годините. Просто махни се от главата ми. Махни се! Ето, имам си телефон. И това ли съм... Когато ходихме при бащата на сина ви, Георги, във Видин, искате ли да ме чувате? Той казваше, че вие сте го карали да краде. И аз вече съм склонен да го мисля, че е истина. Ти научи моя син на най-лошите неща. Ти... Исо, моля ти се. Моля ти се, ще викна 112. Махай се от тук, той електромер, къде го виждаш там. Ти го изкоруби, той електромер. Ти го изкоруби. А, не си пипал ти ли? Не си пипал ти ли? Ти ме накара да ти включа тока. От майка ти открадна. Не ме интересува. Махай се от тук, ти особи с мен. Ти изкоруби. Ти изкоруби, баща ми в неделя е тук. Кой е Румен? Елате да ви слушам. Първият мъж ми се казва Румен. И електромера се води на Румян Трифонов Манчев. Той дойде от 10 часа и изкуба електромера и не сме имали ток. А как съм го включила, това си е лично моя работа. Парите лично аз съм си ги дала. Нямам какво да кажа. Аз не мога да кажа нищо. Няма какво да кажа. Изкубнахте ли електромера? Не, не съм изкубвал никакъв електромер. Нищо, няма такова нещо. Просто Мирослава Трифонова ме накара да го включа. Те го бяха изпрели тока, тя ме накара да го включа. Аз го включих и си тръгнах. Искам да питам още нещо, госпожа Трифонова, вашата дъщеря. По думите на бившият ти приятел, тя неоснователно се оплаквала от него, че е пребивал. И 4-5 пъти той е бил задържан в полицията. Да, това е вярно. От кого го знаете? Как? 5 години този човек мене ме съсипа. 5 години той съсипа моето дете до сега, от отдавна да съм го прибрала моето дете. Ако той беше човек, той е алкохолик. Какво правихте с него тогава 5 години? Какво правя с него ли? Защото той постоянно идва тук, постоянно аз като избягам от него и си дойда тук, той тръгне по мене и почва да ми прави най-лошите. Той казва, че сте го прибили вие. Мирослава, бихте ли ме чули? Той казва, че сте го прибили вие и вашия бивш приятел. Мирослава, това вярно ли е? Ето да, вярно е. Аз ако мога да го прибия, аз ще го прибия, но не искам. Аз съм го вкарала в ГМ Димитров, за това, където ми е откраднал 1500 и е лежал там. Няма такова нещо ли? В 2013 пък друго казва, че сте го посещавали на работното му място и сте крали от колегите му мобилни телефони, таблети. Таблети? Да. От неговите колеги. И това ли е твое, бе, Помяр? И това ли е твое, бе? И това ли е твое, бе? И това ли е твое? И това ли е твое? Който си имал, пак ще има. Заради това ли са ви уволнявали? Да, уволниха ме от работа заради нея. И от Харонко, и от Опа Горвище паркове. Търси тия неща от майка си, бе. Ма той ги намери във вашия апартамент нещата на майка си. Намерил ги у моя апартамент неговите си неща. Беги от тук, бе, как не те е срам, бе. Как не те е срам да се занимаваш с глупости, бе? Ти какво искаш аз на сила да отида при тебе? Носите ли крадени дрехи? Създаваш постоянно... На сила хубост не става! Носите ли крадени дрехи? Интересна история. Може ли, Моника, да вземете микрофон сега, защото говорихте допреди малко. Ще ми кажете какво имахте предвид, но аз ви питам, на кого повярвахте? Сега повярвахме на мъжа. Хубаво е, че има контраудар и от ответниците. Защото ние винаги слушаме ищците, кой бил крив, кой бил крав. А предния път, аз не знам, май не беше много сигурно дали вярваме или не. Не, призовавам всички ответници да идват ето така, както този сега в момента, за да покаже другата страна на медала. А той може да дойде още първия път, когато тя беше тук и в крайна сметка да... Добре, не, няма така значение. Е те първо ще разберем дали той е дошъл, защото не е дошъл, защото го е страх или просто... Може пък да е болен човек и бърза помощ да не е отишла на време да го свести. Якито, да, разбирам, ще продължим темата с бърза помощ, но нека и да продължим и темата с ищеца, ответника и Якито, например, което според вас искам да разбера, крадено ли беше? Абе, не от Якито. Моля? Това си,
Тя, то се вижда, че хората са наплашени, заключват се по два пъти. Кои? Кои са наплашени? Ами, нали, кажи, Иване. Ами, възрастната жена, майка и... Майката на Мирослава? Ами, нали, тоест, де са наплашени? Иване, от какво са наплашени? 5 години живее с един мъж и само един път в целия репортаж спомена детето си, което е дадено на социалните. Иване, Иване, не дей да мислиш скуп. Не може някой да се заключва без причина от друг човек. Така ли не може? Че има и айде, ако ти откраднеш 2-3 пъти или 13 пъти нещо, дали няма да се заключваш? Нещо да има от защото се притесняваш от полиция, не разбрах за какво заключване спорите. Трябва да съдебната част да започнем, но кажете, кой се... Какво се обвинявате? Самия репортаж се заключва това път. Ама какво ви е вашия спор? Защото се заключват, защото крадат. Мене ми се струва, че са наплашени тия хора. От кого? От кого? От самите себе си? От това, че крадат от полицията, от правосъдието? Ами да, може да искат да скрият откраднатото пък сега. Какво? Матей, двамата са... Хайде да преминем в това нетрадиционно предаване и издание на съдебен спор към съдебната част. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Съда открива съдебното заседание. Къде е ищеца? Се явява. Няма ищец. Настоящото съдебно производство образувано по искова молба на господин Христо Радев против ответницата Мирослава Трифонова, която е обвинена от него в кражба на негови вещи и се претендира връщане на сумата от 3000 лева, която сума през годините той е давал на ответницата, за да издържа своето дете и да и е купувал дрова на майка й. Най-общо това е исковата претенция. Ищецът не се явява за протокола. Ответната страна се представлява. Надлежно уведомена също не се явява. Представлява се от адвокат Петя Костова. Здравейте, колега. Здравейте. Постъпват ли възражения по хода на делото от ваша страна? Нямам възражение. Съда намира, че няма процесуални пречки да се гледа днешното дело, поради което определи, дава ход на делото. Вие сте запознати с претенцията на ищеца. Какво е становището ви по исковата молба? Становището ми е, че исковата молба, макар и допустима, тя не е основателна. Претенцията на ищеца считам, че не е основателна, като... Разбира се, ще взема ход по същество в последствие. Не считам, че има конкретни доказателства в случая, да, но ще се обоснува в последствие. Съда намира, че ще следва да се постанови доклад по делото. Исковата молба е неподкрепена с писмени доказателства, както и няма заявени искания за гласни доказателства. Вие от ваша страна правите ли някакви доказателствени искания? Аз на този етап, нямам други доказателства. Нямам един служебен защитник е затруднен в това отношение, тъй като няма връзка с клиента си пряка. Да, нямам, действително. А нещо във връзка с видеото като доказателствени искания не правите? Ами не правя. Много емоционален спор видяхме във видеото. Разбира се, даже чух и мнение от страна на публиката в подкрепа на ищеца на ответника. Истината е, че трябва действително в едно съдебно производство да се установи по съответния надлежен ред, обаче съдебен ред, да речем. А и доста неща в видеото са изнесени, които нямат отношение към предмета на този много емоционално спор. Отношение на страните, което добре. Правото е друго, емоциите са на страна. В такъв случай, при положение, че вие не правите доказателствени искания, съда ще обяви край на събирането на доказателства. Давам ход по същество на делото. Слушам ви, колега, съвсем накратко по същество. Уважаема госпожо председател, считам, че в конкретното производство исковата молба следва да бъде отхвърлена, като не е доказана нито по основание, нито по размер. Всичките претенции, които се претендират от ищеца, са абсолютно недоказани. Нямаме нито представени никакви писмени доказателства, нито гласни такива, както изисква производството по събиране на доказателства. И в тази връзка не следва да бъде уважена в никакъв случай претенцията му. Сега той има претенции за парична сума в размер на 3000 лева.
от доверителката ми, която не е обоснована по никакъв начин. Твърди се, че тя откраднала някакви вещи, якета, сребърни гривни, телефони. Имуществената претенция е свързана с възстановяване на суми, които той е давал в периода 2010-2015 за издръжка на детето. Да. Най-малко считам, че в конкретния случай се касае за така морален ангажимент от негова страна за отглеждане на детето, помощ от негова страна, която той сам е предложил. Да. При отглеждане на детето най-малкото е неморално да се иска паричен еквивалент сега в случая за нещо, което представлява така нравствен дълг. Направил го е по собствено желание. В случая, може би, емоциите наделяват, но това няма отношение пак към правните способи. И съдът така ще претендирате ли разноски, колега? Не претендираме разноски. Съдът се отегли и ще постанови решение след съвещание. Всички да станат. Имаме и зрител на телефона. Сега ще я чуем, неговата бивша съпруга. Свекърва на Мирослава. Чакайте, че просто мисля за различни неща. Бивша свекърва. Но само преди това да кажем. Майката на Христо. Да, Христо всъщност обвинява, че и е давал пари. Издържала сина и, нали така, по това дело, да, за което той не се явява днес. И че тя, освен това, е откраднала и телефони, и яке, както и други неща. Сега ще разберем дали тя е крала от други хора, например, или поне ще опитаме. Добър ден! Добър ден! Аз съм бившата и свекърва. Значи тя в моя дом дойде, излъга, че е бремена. Ожениха се на сватбата, парите при баба и откраднала беше 10 000 лева от сватбата с сина ми. От кого? От кого ги беше откраднала? От кого открадна тези 10 000? Това е 8 април 95-та. От кого ги открадна? От сватбата парите. Тантата при нас, като спекари се кърват, при баща й, при татенцето. И нейната баба да взете парите. След това чувам, че се хвалила, че откраднала 10 000 лева, дала на баща си. Останалите пари ги внесоха в банката. 5 на сина ми, 5 на нея. Мъжът ми почина. Откак ли зна това тая жена в къща ми, почнаха да мрът животни и накрая умре мъжът ми. И няма се 40, баща я накарал. Защо умират животните? Каква е тая връзка? Чакайте малко, момент, моля ви. Каква е тази връзка между умиращите животни и бащите снаха? Казвам ви какво е, какъв човек е тя. И така. Тоест тя е крадла, така ли? Може ли само за момент да се изслушваме? Крадла. Тя е крадла. Да. Друго какво е? Какво? Какво друго е, Мирослава, освен крадла? Извинявам се много. Парите от сватбата накарал ли сина ми да й прехвърли на нейно име. Разбрах аз и след това ги поделиха. Чакайте малко, тези пари не са ли събирани за тях всъщност? Петя, чакайте, че не чух. Събирани за тях, ама не при нас. Аз и мъжът ми не знаехме колко пари са събрали, разбирате ли? Всичко баща и тя. Това. Какво спорите? Само един момент и чакайте. Какво спорите? Не ви чувам. Моля ви се, взимайте микрофона. Госпожо, много се радваме за вашето обаждане, обаче вие говорите за сина си. Все едно вие сте неговата съпруга. Тя тогава му е била съпруга. Не съм съпруга. Не съм. Аз съм майка и съм я гледала и съм я почитала. Вие приемахте ли я като... Момент. Вие приемахте ли я като снаха? Харесвахте ли я в началото? Приемала съм я, гледала съм я като мое дете. Всъщност, мога ли да ви опитам още нещо? Те имат дете, нали? Техният син. Чакайте сега. 5 години не маха. И 2000... Тихо! Се роди детето. Излъгани, че се роди юни, роди май. След това Леля, родната и Леля, сестрата на баща й, в София на автогарата ми каза: вие сте добри хора, Господ ще ви помогне, но детето не е ваше, а на някакъв си от Плевен. И верно, тя септември 94-та беше в Плевен на госте.
Добре, разбрах. Вие чакайте сега, изчакайте ме. Детенцето във Видин бяха, помагала съм, готвила съм във вторник и във петък, от село съм пращала храна, млеко, месо. Тя давала на комшийка да гледа детето, а тя къде е ходила, не знам. Казва, че ходила по мъже. Не мога, не съм я видяла. Тоест, вие я обвинявате, че не е добра майка? Също така. Не е добра. Слушайте ме сега добре. 2001-та тя избега октомври. Имам писмо от нея. Това. Звънат ми от Видин комшийки, че е с три таксита измъкнала всичко от моя дом. От нашия дом. От сватбата, от нас. Нямахме вилици, нямах лъжици, нямах нищо. Отидох в Видин и като видях, припаднах направо. След това... Добре, чакайте само момент. Така. Добре, слушам ви. Така. И слушайте сега. След това, тя... Къде ти? След това беше в Русе. Пратила е детенцето на 3 годинки, самичко, от Русе до Димово, само във влака. Е, как на 3 години ще пратиш само дете във влака? Аз даже не мога да си го представя. Вярно е, който искате да питате... Че то няма как на 3 години да слезе на правилната гара. След това... Никой няма да го качи, точно това говори. Моменти, чакайте! Говорите, да. Но нека да има диалог все пак някакъв и ние искаме да задаваме въпроса. Кажете. Как така на 3 години? Ето, ние не ви вярваме. Не как може на 3 години те ще го свалят от влака това дете. Можете да питате, който искате. Тя е била... Той го е придържала от това дете. ...в Рус. Самичко, с някакъв цигър. Доктора няма да позволи така. Госпожо, тя ли е виновна? Госпожо, тя ли е виновна да настанят детето в социален дом? Изчакайте и сега ще... Слушайте, хайде да се слушаме, моля ви се. Моля ви се и вие да ме слушате. Тя ли е виновна детето да бъде настанено в социален дом? Тя е виновна. Имам документ и си го изпрата. Отивам си в България юни и си ви изпрата всички документи. В Димово го гледаше майка му. Първо, 2003-та се разведоха. И го даде детето с пълномощно, което го пазва на дъщеря ми да го гледа. Представяте ли си каква майка е тя? И дъщеря ми го взе за една седмица. То минаха месец и една година. Ето, питат от публиката. Защо родителските права са дадени на майката? Разбира се, но тя дава пълномощно от Русе... Микрофон! Може ли и адвокат... Изчакайте. Може ли адвокат Костова също да ви зададе въпрос? Има въпрос към вас. Извинявайте. Всички тези твърдения с какво са подкрепени, освен че са така голословни твърдения? Подали ли сте жалби в прокуратурата, като твърдите, че има кражби? Имаме документи, госпожо. Има всичко. Да. Има ли подадени някакви жалби? Това е редът. Като твърдите някакви неща, трябва да има ред, в който... Имаме документи. Отивам си юни и идвам в София, в спорен... Нали, ако действително имаше някакви откраднати вещи, щяхте да сте сезирали прокуратурата, щеше да има образувано някакво съдебно производство, досъдебно производство, след това съдебно. Срещу Мирослава. Майка и го гледава в Димово, ние двете се бехме разбрали. Добре, това са детайли, извинявайте, но навлизаме в едни подробности, които не се... Аз имам друг въпрос. Мирослава беше ищец тук преди няколко седмици. И съдеше вашият син. И за какво го съди? За какво? Вие гледахте ли и в какво тя излъга? Тя лъже. Тя е една лъжкиня пред цяла България. Тя, когато... Не отговаряте на въпроса на Нана. Искам да ви кажа, че в момента обърнахте вота срещу вашият син. Ще видим. Ще видим. Не. Не е сигурно. Ще видим какво ще се случи в края на предаването. Благодаря ви. Останете си със здраве. Да, слушах ви. Разбрах. Тя е лъжкиня. Не е добра майка. Крадла е. Детето съм го водила. Взимахме го от дома със съд. Детето го гледа сина ми. След това... Госпожо, аз искам само едно нещо да ви кажа, защото имаме и трябва да продължим предаването и нататък. Вашият внук има майка и баща. Това, че е настанен в социален дом, е един голям въпрос, който аз си задавам. Благодаря ви. Продължаваме нататък.
Защото няма как някак си едно дете има майка и баща, нали така? При условие, че майката е толкова лоша, а пък бащата не чак толкова лоша, защо детето е в социален дом? Защо тия баба, тази баба, която толкова го обича и го е гледала и са се го делели, къде са? Защо детето трябва да е в социален дом, при условие, че има живи? И говоря само за пари и за... Така, а ти продължаваш да говориш, Петя, без микрофон? Добре, извинявам. Когато няма... Слушам те, Георги. Когато не се явява този, който предизвиква процеса, значи нещо не е в ред. Самият да, той нещо е виновен. Да, но това не е вярно. Това не е вярно. Ние говорихме за бившия и мъж. Това беше сме първата. Не е вярно, Любо. Сега вече говориме тази баба, която ни отне ефирното време ние да си кажем мнението, къде е и защото детето, внучето и е при социалните. Къде са парите, защото тя през цялото време питаше къде са парите от сватбата. И дъра бъра два чадъра, е. Ама това, ако е съдебен... Верно е, че доста питаше за тия пари от сватбата. Нана, аз мисля, че ищеца, като не се е явил, има явно някаква заплаха от страна на... майката, на мутрички, на не знам какво си там, от Италия, дето е била. И в момента тя е там. Георги, Жоро, между другото, е ходил поне 5 пъти сигурно, ако не и повече, до Люлин. И съседи са го търсили и изобщо са ги разбрала, че непрекъснато са се биели и карали. И полиция ходила там заради Христо и Мирослава, нали? Защото това беше нейната бивша свекърва. Да не намесваме, да не объркваме нещата. Може да има някаква заплаха за... Може, имам още един зрител. Нека да го чуем и него, да видим какво има да ни каже. Добър ден. Добър ден. Слушам ви, може ли да се представите? Да, разбира се, госпожа Таня Петкова се казвам и съм съседка на Гошко в другия ход. Гошко е бившият мъж на Мирослава. Георги е бившият мъж на Мирослава. Знам, да. Значи, вижте, когато става въпрос за деца, на мене ми е много болно, защото съм загубила две. Искам да попитам тази скъпа майчица. Когато си остави детето да се вози самичко на 4 години във влака от Русе до Димово, и искам да я попитам, когато таткото и бабата седяха в едно училище, Свети Свети Кирил и Методи, постоянно там. И в това училище никой нямаше мирка и детето просто е палаво. Детето има нужда от психологическа помощ. И когато това дете направи опит за самоубийство, това училище, това човека не може... Момент, тук нещо прекъсна връзката. Направило е опит за самоубийство, кога детето? Да, това, детето беше в трети или четвърти клас, когато учеше в нашето училище. Тогава тя още ли живееше с Георги, своят съпруг? Не. Тя го беше напуснала Георги. Детето беше в един дом. Разбирам, да разбираме ли, че вие потвърждавате това, което каза бившата и свекърва, че детето се е возило на влак само на 3-4 години. Тя го оставила. Потвърждавам, аз съм била жив свидетел и потвърждавам, че и това в училището беше не такъв стрес и нещо страшно. Значи на това се трябва да му се помогне. Добре, още един въпрос имам. Моля ви, още един въпрос имам към вас. Вие познавате и Георги, и Мирослава. Да. Добре да кажем, добре, Георги, що за птица е той? Защо не се грижи за детето си? Защо той не е взел родителските права? Къде е той в цялата ситуация, след като тя е явно и лъжкиня, и крадла, и много други неща, в които обвинявате? Ама хубаво, значи ние не я обвиняваме. Нали знаете, че монетата има две страни? Значи жалко за детето. Те й дадоха родителските права, но тя изобщо не се грижи. Добре, за това ви питам, Георги, можете ли да кажете, че Георги е по-добър родител от нея? Мога да го кажа, защото го познавам от дете. Мога да го кажа. Да, защо не е присъди родителските права? Добре, благодаря ви много. Благодаря ви много. Ако е бил толкова добър родител, защо не са присъдени на него родителските права? Еми в началото може би са присъдени на майката, но в последствие защо пък никой не е предприел мерки да докаже, че той е по-добрият родител? Това е много интересното. Това, за съжаление, са твърдения, обаче ние в интерес на истината не знаеме какво точно се е случило. Ако тези хора дойдат, примерно, могат и да се явят като свидетели. Може да са свидетелски показания. Виждаме, че и двамата родители... В момента не са, но могат да се превърнат, нали? Да, да, днеска Христо Радев е ищец, не е Георгия, защото той не е упълномощил адвокат да го защитава и той по този начин заедно се отказва от претенцията си. Може да е възпрепятства. Бийте се там, че да разберем. Какво? Може да е възпрепятствам по някакъв начин и това да не се е явил. От какво да е възпрепятствам? Аз си мисля, че някак си... Госпожо адвокат, много ви моля да се обърнете. Когато става въпрос за дете,
За мен е, че трябва да си напълни от 2 метра или да си порландовци, или права. Не става въпрос за дете. Не става въпрос за случая за дете. Става въпрос за 10 телефона и пари. Да, но тук не аз казвам защо. Аз вярвам, че тя е откраднала якетата. Той ги доказва това нещо. Тупо, тя ги е взела якетата, защото тогава е живяла там. Много добро решение, че са взели социалните детето. Тези двамата буклуци не заслужават да имат дете. Не може да ги оприличаваш така. Абсолютни буклуци. Сега да се питам твоето дете къде е, ти ще ми отговориш. Да, разбира се. Мили другарчета. Този съдебен спор обаче мили мои другарчета. Не говорим за Мирослава и Георги. Говорим за Мирослава и Христо. Това, че включваме роднини на Георги, чакайте ме за секунда само, ако можете да ме изтърпите. Включваме бившата и свекърва и там някакви други хора, е за да получим малко повече сведения евентуално за това какъв човек е тя. За съжаление не можем до момента да разберем какъв човек е Христо. Жилите ми изкочиха да ви надвиквам. Ей! Мама, моля те! Кой събира парите на сватбата? Постави пари! Кой събира парите? Както каза Моника, не стават за родители. Но самите техни родители на родителите се обадиха и говориха глупости. Ама... Как те да създадат едно... Сега аз искам да ви питам процес... следното. Последно ще се опитам да ви задам въпроса. Днеска процес е за парите. Делото е между Мирослава и Христо, Радев, а не Георги. Христо е вторият мъж. Айде, да кажем човек, с който тя е живяла след Георги. Комбинат. И е издържал и нея, и сина й, който е от Георги. Христо искаше да се яви, за да каже, че той я е издържал и тя е крала от него. Георги, Иван прави така. Не. Защото 5 години е живяла с него. Мъж е, аз също живея. Ти, ти си била там сигурно и си знаела, може би. Не, така го казаха. 5 години. Той за това я съди за 3000 лева, че е издържал детето и тя... Не може да живее с един човек, заедно да имаш разходи, да се грижи за дете и да искаш и да обясняваш дали е твое, дали не е твое. Аз само искам да кажа за парите от сватбата 10 000 лева. Слушам. Кой събира парите? Булката. Не ги е откранала, си ги е взела. Просто си ги е прибрала. Имаме зрител на телефона. Може ли да ни се представите? Добър ден. Добър ден. Добър ден. Как се казвате? Нина Иванова. И каква е връзката между вас и хората, за които говорим? Ами аз съм близка от повече от 30-35 години с майката на Георги. И с Георги съответно съм близка. Този съдебен процес е предрешен, се чува от адвоката Костов. Всичките свидетели от страна на ищеца. Ми да си бяхте на Георги... намерили и вие свидетели на Мирослава. Слушам ви. Така, за нея, за Мирослава не мога да кажа нищо хубаво. Аморална, не искам да... Това го разбрахме. Вие това си искате да кажете, че го потвърждавате. А за, за Гошко какво ще ни кажете? Моля? За Гошко. Гошко е едно скромно момче, което не може да се бори с тази остатничка. Тя е под всякаква критика. Добре, да си е оставил детето в социален дом. Позволил е? Позволил е детето да го настанят в социален дом? Тя го гледа 3 години самостоятелно във Видин и ходеше на училище детето. Детето беше невъзможно повече той да го гледа. Нали това да ви знам? Той спочупи всичко, не само това. Но поведението на детето беше невъзможно повече той да се справя. Разбирам. Бърди, че той е... Има само един въпрос. Имаше някакви здравословни проблеми. Кой? Ако детето имаше, казвам. Има, да. Има. Бащата трябва ли да го остави? Баба му го води на прегледи в София на 4-ти километър. Баба му. Само лекарства. Но сега детето е в социални. Да, без баба, без майка, без баща. Благодаря ви. Благодаря ви много. Вие потвърдихте това, което вече знаехме. Благодаря много. Не можем да бъдем... Ако детето е имало проблеми, тогава наистина нещата... Това е малко по-различно. Отиваме в страни от темата. Да. Няма здравословни проблеми. Това е едно палубо дете без контрол и без възпитание. Но детето не е адвокат виновно. Костова, след мъничко, защо трябва да направим едно кратко прекъсване, ще ви дам възможност да кажете и вие вашата гледна точка. Все пак, мисля, че още самото начало ми казахте, че според
пред вас нещата не стоят точно така. Ще очаквам да разбера как. И да. Вие имате още една минута да гласувате на страницата на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото. Ищецът Христо Радев или бившата му приятелка Мирослава Трифонова, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини на телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592, булевар Христовор Колумб номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл spormymuscula@ntv.bg. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Съжалявам, ние продължаваме да се караме. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 385 на Съдебен спор, който условно сме нарекли... Отиди го му плести два шамара, че се успокоиш. Условно сме го нарекли «Искам да я разоблича». Това твърди ищецът Христо Радев, който визира бившата си приятелка. Ответницата Мирослава Трифонова се представлява от служебно назначение адвокат Петя Костова, която спорва иска. Ще помоля нашият любим пристъп Ивайло Спасимиров да събере моралният вод без да раздава целувки. Ако обича, ние се карахме, че не можем да изхождаме от нашите деца и да коментираме чужите. Можем, Иване, можем! Ние няколко човека няма. Всеки един от нас изхожда от личните си опит и. Няма да гласуваме няколко човека. Защото за покупки не гласуваме. Моля ви се сега! Какво ще ми се въздържате? Не, ние не харесваме. Не говори в момента нито за детето, нито за Георги, обърквате вота. Не може да вземе страна за такива хора. Добре, не ни харесват нито едните, нито другите. По-малкото зло се избира. Между две злини се избира по-малкото. Между две злини се избира добротата. Така, докато вие се карате, адвокат Костова, кажете, с няколко думи защитете вашата клиентка, ако знаете нещо, с което може да защитите. Искам да кажа, че публиката е много емоционална. Разбира се, това няма връзка с настоящия съдебен процес. Настоящото дело, както казахте, вие не се води за детето. Разбира се, е много жалко, че детето е в социален дом и аз, за съжаление, не може да изследваме ситуацията. Вие разбирате и причините. Всъщност всичко това, което ние говорим и това брожение и тези скандали, които стават в момента при тях, е защото всъщност те са убедени, че Мирослава е лоша майка, крадла, мошенничка, лъжкиня. За съжаление, те се убедиха обаче единствено... И всъщност те изобщо не говорят за Христо. В момента, който Путинът отговоря, не се яви. Ма той май нямаше нужда да се явява. Да, пропуск. Не може ти да живееш в чуж дом, с чуждо семейство и така нататък, и да искаш 3000 лева пари и накити. Не е вярно, тя е живяла в неговия апартамент. Не ми се струва, че е всичко, този господин е реален. Да, тя е живяла в неговия дом. Той да е издържал, давал ѝ е пари, тя му е крала телефони. Не, аз мисля, че единствено този господин е реален. Така. Това е за нас голяма хулиганка и шарлатанка и каква ли не. Това много не може да бъде публика. Майка. Адвокат Костова е едно изречение. Съществено изречение искам да кажа. Ще си позволя да цитирам колега, известен български адвокат колега, който каза, когато общественото мнение обаче наделява, правото, за съжаление, напуска залата. Значи нашия случай може би ще превърне в това нещо. Христо Пасимиров, отворете вратата и я затворете, правото да си излезе. Защо? Така, излезе ли си правото? Айде, късо тука! Това е съдебен процес. Така, може ли сега, разбира се, това в кръга на шегата? Повечето от вас гласуват за Христо. Аз предполагам, че това е, защото по-скоро са против Мирослава. Да видим сега и как са гласували нашите зрители във Фейсбук. И сега, нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Съдебно решение. Днес на 22 май 2016 година съдия Александрова след преценка на фактите и обстоятелствата по исковата молба на Христо Радев против Мирослава Трифонова, намирам същата за неоснователна. Ищецът не доказва пред съда при условията на пълно и главно доказване положителните факти, от които черпи изгодни за себе си обстоятелства. Не се доказва ответницата да се обогатила с процесната сума, нито той да се обеднил, нито се събраха доказателства за кражба на вещи. А пред съда са нужни доказателства, иначе твърденията остават голословни. Отделно от това, когато се поддържа, че нещо е дадено без основание, съдът е длъжен винаги да изясни дали не е на лице съзнателно изпълнение на нравствен дълг, а в случая е точно така. Ищецът е престирал грижи, внимание и средства,
в съвместното си живеене с ответницата и, както се казва, те са дадени от добро сърце. Такива средства не подлежат на връщане. В този смисъл и съдебната практика, както и закона, член 55, алинея 2 от закона за задълженията и договорите. Водим от горното, съда реши, отхвърля претенцията като неоснователна и недоказана. Закривам заседанието. Свободни сте. Останете с програмата на Нова телевизия. Ето това беше правото. Е да видя сега колко шум може да вдигате всички вие. Айде да ви чуя! Айде да ви чуя, като ще се борите срещу правото. Останете с програмата на Нова телевизия, а следващия уикенд ще ви очакваме отново. Благодаря ви.